Здравейте, приятели! Това е втори ми клип. Аз съм Greg.pro007. Благодаря ви за гледанията, защото видях, че има наистина Хора, които го гледат. Да, наистина хора, които го гледат. Не са го лайквали, но важното е за мен, че са го гледали. Важното е колко хора са го гледали. Това е колело, беше и в предния клип. Както виждате, той е малко за мен. Писнало ви е просто. Току-що ви е дошло. Даже и тук майка ми и баща ми да ви кажат, ама още няма да ти купуваме още много колело, еди си хубаво, ти много си го харесваш. И ви казват, Което е пълна лъжа. да. И ви казват, паркирай го. Сега ще ви покажа начин, по който хем да го паркирате, Хем да им покажете. кажете, че въобще не го обичате. Че грам не видрим за него. Да. Чакайте, сега това не е начина. Сега, ето един много прост начин, по който да покажете това. Виж, опа, вижте колелото. О, накъде заби колелото. Оле шит. Ега ти и паркирането. Обаче гледайте да няма много хора край вас. Защо ще стане пълна простия. И така. То не, че само по себе си не е простия. Ой! О! Много яко забиване в мантинелата. Много яко. Много яко. Опа, сори, че снимам входа. Така. И така. Това беше всичко. Това беше всичко от нас. Ай, Чао. от мене, махни! Ху. Ай. Чао!